Навлязохме в седмицата 3-9 февруари. Тя се характеризира с Венера в Овен и настъпващо постепенно пълнолуние, чиято кулминация ще бъде следващата седмица в сряда. А до тогава лунното светило в понеделник се движи в последна декада на знака Овен, за да подпомогне личните ни сили и предпочитания да излязат на преден план. От 12 часа и 19 минути на обяд до малките часове на вторник в 5 часа и 33 минути луната остава без курс. Това ни осигурява една следобедна картина в понеделник, без плътен вятър за нови начинания и застой. Затова дайте крачка назад в поривите. А иначе, в понеделник около обяд срещаме спирачки в заплануваното или ни се налага да положим допълнително усилия или просто няма какво да сторим и е нужно да изчакаме. През целия ден хармоничната среща Меркурий-Юпитер осигурява повече оптимизъм в нагласите, желание за общуване, споделяне и срещи. Някакви процеси, свързани с пътувания, пазаруване или комуникация с съседи и роднини, намират улеснение и сполука. Заедно с това, понеделник Марс и Хирон също се срещат, за да сложат някакво дребно кърмично препятствие на пътя ни, което се отключва около понеделник по обяд. Вторник. Утрото настъпва с нова луна, вече в силни позиции от Телец, която ни осигурява повече стабилност в емоционалните реакции до четвъртък. Още с влизането си в първите часове на деня, някакви борби за надмощие може да ни предизвикат да отстояваме лични позиции и вярвания. Юпитер, планетата на разширението и новото, изобилието и далечните пътувания, е стационарно директна и по този начин ще подпомогне по-голямото раздвижване на международната картина през следващите месеци. Вторник си имаме и нова Венера, напуснала своето уютно рибешко разположение и навляза в заточение вече в Овен, само за да се върне в Риби отново на 27 март и да срещне в последен градус Нептун, преди той да навлезе за първи път в Овен. Синхроничността във Вселената не спи. Този престой на Венера в Овен Риби ще обхване няколко месеца, защото е част от ретроградния й цикъл и ще засегне особено лично хората, които имат Слънце, асцендент Луна в последен градус на Риби и в градусите на първа декада на Овен. Но за предстоящата и ретроградност на 2 март и влиянията ще пиша по-подробно скоро. Сряда в ранното утро срещаме спънки, имаме липса на енергия или е нужно да се потрудим допълнително за желаното. Около обяд и ранния следобед добри часове с възможности, идващи от шефове, родители, по-възрастни хора в живота ни. Усещаме енергиен тласък. Вечерта около 21 някакви изненади може да изникнат в часовете или самите ние да подходим по нов и нестандартен начин. Добра вечер за хубави идеи и прозрения. Четвъртък лунното светило все повече се пълни и ни буди вече от знака Близнаци. Въздушният пъргав и интелектуален знак ще повиши информационния обмен в дните до събота на обяд. Ще спомогне за повече оптимизъм и при повдигнатост, повече срещи с приятели и съмишленици. Търговията получава фокус и в чисто битиен план може да се отдадем на пазаруване. Желанието да сме информирани се засилва. Още с влизането Луната отправя прекрасни аспекти към Венера и Плутон, за да ни осигури подкрепа, думата ни да бъде чута, да прокараме свои идеи с лекота. Някакви добри възможности в часовете, свързани с финанси и работа, излизат на фокус при някой. Петък се явява един от най-динамичните дни на предстоящата седмица. Най-вероятно ще бъдем особено ангажирани и въвлечени в повече задачи. Не само защото ще сме все по-близо до пълнолунието на 12 февруари другата седмица, но и заради голямото струпване на влияния. И така, петък след обед ще ни се наложи да излезем от зоната си на комфорт в мисловен план и да подходим по нов начин в действията си. Поради някакви спънки и трудности, свързани с авторитети, като преки ръководители или родители, професионални ангажименти или блокажи. Хубавото е, че се чувстваме в силите си, получаваме подкрепа и внимание от любими хора, колеги и съмишленици. През целия петък имаме прекрасен въздушен аспект Венера-Плутон, който подпомага работа с нагласите по отношение на любимите ни хора, романтични връзки, личните и семейните финанси. Добри възможности може да изгреят за някой. Огледайте се за тях. Най-вероятно те ще дойдат при вас като идея или чрез споделена информация, общуване. Събота сутрин някакви дребни неразположения, свързани с вода, лекарства, лечение, алкохол, съпричастност, каузи и други, излизат на фокус в часовете. Добро време за творчески занимания. В 13 часа и 3 минути светилото навлиза във водния свят на раците, за да осигури по-голям фокус в семейните взаимоотношения и имущество в последните дни от седмицата. Вечерта около 18 някакви спънки, свързани с финанси, материални притежания или любимите хора, може да ни предизвикат. През цялата събота имаме аспект Слънце, Меркурий и Хирон, който подпомага разкриването на добри възможности за лечение и работа върху психологически блокажи.
Това влияние ще продължи и в неделния ден. В неделя вечерта, след 21, срещаме подкрепа и улеснение в общуването с авторитети в семейството. Хора, които са с повече опит от нас. Подхождаме по-първосигнално и интуитивно в срещите. През цялата неделя имаме благодатен аспект Марс-Сатурн, който ни напътства в предвижване на стари желания и във взаимоотношенията с родителите. Получаваме тяхната подкрепа. Разкошна нова седмица, приятели! И ако няма слънце навън, просто си го нарисувайте.